Здравейте, майнаци, аз съм PC Config и днес ще си говорим за видеокарти, а именно за 1050 Ti. Много от вас се питат дали си заслужава тази видеокарта. 1050 Ti идва с памет от 4 GB DDR5 на 128 бита. 1050 Ti има също толкова CUDA ядра, колкото GTX 950. GTX 1050 Ti идва на много по-ниска цена, която я поставя в директна конкуренция с AMD, а именно с техните видеокарти RTX 460 и RTX 470. Плюсът на тази видеокарта е, че е базирана на усъвършенствената Pascal архитектура, която я прави привлекателна за геймери с нисък бюджет. Интересно особеност е TDP ограничението от 75 W, което позволява на видеокарта да се захранва изцяло от дънната платка, без да е необходимо да се поставя допълнителен PCI Express захранващ конектор на самата карта, което значи, че дори с 400 W захранване също може да захраните тази видеокарта без проблем, което е голямо предимство. Охлаждането, с което е видеокарта, е доста добро и няма да имате проблем с високите температури. Дори ако комбинирате тази видеокарта с новият бюджетен процесор на Intel G4560 от серията Kaby Lake, може да се наслаждавате на приличен гейминг. Също така GTX 1050 Ti поддържа както DirectX 12, така и Vulkan. Лично мое мнение е, че ако се стремите от към бюджет около 1000 лева за PC конфигурация, това е вашето решение и ще може да се насладите на задоволяващ гейминг. За мен 1050 Ti е едно доста добро решение от към бюджет, особено за хората, които са фенове на GTI 5, Rise of the Tomb Raider и Overwatch. Ще могат да играят тези игри спокойно дори на високи настройки. Ако ви е харесало видеото, майнаци, палец нагоре!